Здравейте! Днес ще говоря на темата "Покай се и не съгрешавай повече". Имаше една жена преди време, хваната в прелюбодейство. И старейшините я намериха и я заведаха при Исус. И казаха: тази жена трябва да убием с камъни според закон. Но Исус им каза: който от вас е безгрешен, нека първи хвърли камък по нея. Тогава те се разотидаха. А Исус каза на жената: върви си и не съгрешавай повече. Така че нека всеки един от нас да не бърза да съди, а първо да извади гредата от своето си око и след това да вади съчицата от окото на човека до него. И този, който е съгрешил, нека се покае и да не съгрешава повече. Насърчавам ви!